Ако има някой, който се затруднява да зададе въпроса си директно, може да го напише на лист, дори не е необходимо да се подписва, може да бъде и анонимно, просто да... тук някой от нашите студенти ще стане да помогне да събере лищетата. Понякога има и неудобство да се зададе въпроса пред аудиторията. Първо искам да благодаря сигурно от името на другите присъстващи. По-близко до микрофон. Интересната лекция. Конкретният ми въпрос е дали има начин за установяване на тази биологична, да речем, предразположеност към някои от зависимости. Имам предвид алкохол, дрога и така нататък. Има ли такъв вид изследване? Ако вече имаме човек с проблем, нормално е да се направят всичките изследвания, които са необходими. И тогава се вижда какво е състоянието на някои определени вещества в организма и хормони. Но според мен е така, просто ти си здрав, прав и отиваш да си изследваш, за да видиш примерно каква е поносимостта ти към алкохол, тъй като всички знаем, че азиатската раса, например, не може да пие много, тъй като такъв е биологичният строеж. Не мисля, че може би има някой, който да го прави, но аз поне не съм чувала. Но аз в моята практика, когато имам работа с хора с някакъв проблем, винаги изисквам и някои определени медицински изследвания, които ми помагат за това как и по какъв начин да се конструира терапията. Въпросът ми е свързан по-скоро с това, че да речем, ако в дадено семейство, генетично може да се предаде лечение към някакви зависимости, това може ли да се провери дали е предразположено или самия факт, че е генетично, да речем, вече от само себе си обуславя тази предразположеност? Вижте, то зависи за какъв вид зависимост става въпрос и другото нещо, което е дори да имаш предразположеност, генетична предразположеност, това изобщо не означава, че ти ще станеш зависим. Тъй като аз така се опитах много сериозно да обърна внимание на факта, че е необходимо да има други провокиращи фактори или аз му казвам ключа и ключалката. Тоест аз мога да имам генетична разположеност, но ако го няма ключа, т.е. провокиращото събитие, никога няма да ми се отключи ключалката. В този смисъл. Често пъти за такова нещо се говори при алкохолната зависимост, при влечението към хазарта също така. Да. Но, например, има изследвания при близнаци по отношение на анорексия и булимия, когато не се установява такава корелационна зависимост, независимо от това, че са с една и съща генетичност. Други въпроси? По-важното е, че може все пак да се лекува. Защото много пъти има някои, които се опитват да си измият ръцете и казват, това на мене ми е генетично, няма смисъл да предприемам нищо. Ако не беше възможно да се лекува, ние нямаше да си вадим хляба. Така че това е по-важният момент в случая, само че се иска мотивация. Това е хапчето на психотерапевта. На сила нищо не можем да направим вместо пациента. Много често се обаждат хора и казват, ама той пие, тя повръща. На сила, дори да бъде доведен, психотерапията е един доброволен процес. Много пъти идват заради това, че близките искат и симулират терапия. И ако ти не можеш да усетиш, че това е така, може да идва месеци наред, да не се случват нещата, просто защото в семейството са казали, ти трябва да ходиш на терапия, но той изобщо не иска да се лекува. Да, и желание да махнеш проблема. Така наречената манипулация, която се получава. Но също така, все пак
добре е да се намери специалиста, който наистина е добре обучен за терапия на определения тип зависимост. Да. Не всеки един от нас е корифей за абсолютно всичко, или поне аз за себе си. Не мога да кажа, че мога всичко да лекувам. Други въпроси? За всички бих искала да попитам да посочите някои начини за помагане на интернет зависимите. Какво бихме могли да направим? Така, първа. Благодаря ви. Много трудно при условие, че се създава страхотно разнообразие в интернет от емоции, но родителя, който иска в случая все пак да въздейства на детето си, трябва да може да предложи забавна алтернатива. Тоест нещо, което също да му бъде забавно, интересно и мотивираният родител успява да намери. Може да е за възрастен. Да, по-скоро ме интересен. И за възрастен трябва да има забавна алтернатива. Това е проблема на зависимостите, че те изглеждат лесно достъпното удоволствие. И за да може да се стигне до здравите удоволствия, човек трябва все пак да положи някакви усилия. Преди малко стана дума, или трябва да си поиска, или трябва да съблазни, да предложи в замяна нещо. Т.е. трябва поведенчески да бъде активен, за да стигне до това, което е здравото удоволствие. Но за да бъде мотивиран, трябва да има емоционално. Рационалните аргументи не са достатъчна мотивация. Той може да е много интелигентен и да си дава сметка. Но трябва да има желание. А за да има желание, трябва да има емоционален мотив. Има нещо друго, което може би съм пропуснала да ви кажа. Зависимостта задоволява страшно много потребности на човека. Ти не можеш просто да му вземеш бутилката алкохол, без на това място да бъде поставено нещо друго, без да бъде ангажиран с нещо друго. Когато говорим за интернет зависимост, имаме различни стъпки. Не е само едно единствено, пък после идва другото. В началото трябва да се опитаме да намалиме времето. Съвсем така съзнателно, тук става въпрос за възрастен човек или когато е дете, да се контролира времето, което се прекарва, т.е. необходим е контрол. След това вече трябва да се разбере какво стои отдолу под проблема, което е предизвикало от теб това желание. Всъщност какво се опитваш да направиш ти по този начин, нездрав начин, и да ти се бъде помогнато, да не се страхуваш, да намериш начина, по който да намериш твоето щастие, задоволяване на твоята потребност по истинския здравия човешки начин. Не е простичко, но не е невъзможно. Трябва да имаме и малко самоконтрол и помощ от страна на близките за контрол. Близките също участват в терапията. Те са третият човек в терапията. Терапевта, човека с проблем и неговите близки. И те помагат. Пък и за да стои някой толкова време в виртуалната реалност, означава, че реалната реалност е пълна с някакви липси. Кои са тези липси? За да бяга в онази измислената, нереалната, значи нещо липсва. То може да е физически контакт, може да бъде духовно общуване, близост, диалог, разбиране, любов, много неща. Да, точно тук може ли пак да повторим? Само, че трябва на микрофона, заради камерите. Трябва да отидеш да го зададеш там. Аз ще го повторя. Петте потребности. Значи, първата ни потребност е потребност от принадлежност. Тоест, всеки един от нас има нужда да има някой до себе си, да има своята групичка, да има своето място на принадлежност. Ето, ние днес с вас в рамките на 2 часа сме се създали една принадлежност. Всичките сме заедно. В семейството имаме принадлежност с
нашите родители, с нашия партньор. В работата изграждаме принадлежност. Втората ни потребност е потребност от утвърждаване. Всеки един от нас се опитва и му е хубаво да разбере, че е приет, че е харесван, че е утвърден от хората в неговата принадлежност. Да чуеш, че ти си окей, че те харесваме, че те слушаме, че ти се радваме. Това е втората ни така наречена социална принадлежност. От утвърждаването и принадлежността. След това идат трите нарцистични потребности. Едната потребност е от хранене. Хранене в най-широкия смисъл на думата, не само храненето, което гарантира биологичното ни оцеляване. Хранене, което дава храна за душата ни, за ушите ни, за очите ни, за носа ни, хубавите аромати, да чуем хубави думи, да прочетем някаква хубава книга, да видим една хубава картина. Тоест, храненето, което задоволява нашите естетически, духовни и физически нужди. Следващата потребност е потребността от сензитивност. Всеки един от нас има потребност, независимо от това дали си признава или не, да бъде докосван, да бъде гален, да бъде милван. Има много изследвания на малки деца, на бебета, които доказват, че ако бебето не е достатъчно милвано и гушкано, в една по-късна възраст е предразположено към повече заболявания. Тоест, ние не можем да се откажем от потребността да се пипаме, да се галиме и да се докосваме. Да не се правиме на много пораснали възрастни, които нямаме тези потребности и необходимост. Това го иска нашата природа, нашата биологична природа. Детето като падне и го заболи крачето, примерно се ударило коляното, мама като го гушне, като го помилва, като го цунка, какво прави? Сензитивност. И детето вече не го боли чак толкова много. Ама ако го остави самичко, ще плаче по-дълго време. И накрая, петата потребност в пирамидата на потребностите е сексуалната потребност. Не на последно място е тя, защото ние говорим за сексуалната потребност като любов, като усещане, като емоция, като едно дълбоко преживяване, а не само като едно биологично продължение на рода. Това са петте потребности. Други въпросчета? Питайте и да се пипате също е хубаво. Така че не се притеснявайте. Между прочим, сега започва едно голямо изследване за нежността и докосването. Световно е. И вчера ми донесоха едни статистики. По средата сме. Този път не сме на последно място. Ние сме от групата на топлите народи, така че... Да. Поне в нещо. Да. Много странно унгарците. Да, и аз не знам още защото. Първа ще го чета. Унгарците на първо място. Ами те, понеже са една малко особена нация, доста изолирана от околните, може би затова помежду си повече пък се докосват, не знам. А може би защото имат циганска кръв и са по-първични и здрави в това. Забравяме за нашата природа. Срамуваме се да си признаем, че имаме такива потребности, че имаме тела и ставаме само едни глави. И това след това ни изиграва лоши шегички. Нямате ли въпрос? Аз имам един въпрос. Аз съм майка на 3-годишно момче и от сега изпитвам панически страх от евентуална зависимост от наркотици, въпреки че биологично нямаме такива предразположености. И въпросът ми към вас е: поощрявате ли превентивни мерки, действия преди пубертета? Като примерно така ли, че той може да не сподели първите си познания за тези неща, а и не искам да изпадам в състояние на дебнещо положение.
като примерно запознаване с този, как да кажа, с тази действителност, с това вече ако разбера, че има информация, да го заведа да види грозни гледки. Как? Сигурност не на 3 годишна възраст. Не, говоря. Казвам, сега ми е страха. Говоря след 10-12, там след 12 години. Точно за това правим и тази лекция. Има вече едни хубави брошури, които в училищата се раздават между децата и те са написани на достъпен език, без разни термини. Говорене му е майката. Не можете да си сложите детето в стерилно, да го заключите и да го изолирате. Както и онази обща превенция. Ако това дете умее да се справя с себе си, с живота си, с всичките варианти на поведение, на реагиране, то няма да има нужда да компенсира някакви липси, тръгвайки към зависимостта. Изключвам. Да речем, че много се обичаме, че много се споделяме, че живеем в прекрасна среда. Въпросът ми беше, понеже съм чувала, че някои прилагат такива методи да... Крайни мерки. Не знам колко са крайни, но да речем да заведат, хайде не на 12 години, 13-14 години, да покажат лоши последствия. То има и едни такива филмчета, които вече и в училищата им прожектират. Например, показват белия дроб на пушач, как изглежда. Гледката е ужасна. То е някаква черна пихтия, която даже трудно човек, колкото и да му обясняваш, докато не го види нагледено, може да си го представи. Да речем, че аз имам по-силно въздействие, отколкото учителите в училище, ако аз мога по-силно да повлияя. Ще ви кажа нещо, което може да почнете да правите още сега. Да. И това е една липса във възпитанието на децата. Добре е и пак е базирано на доста изследвания и работа в тази посока, като превенция на децата точно на тази възраст от 3-4 години да се започне едно така съзнателно обучение от страна на родителите в това да не получават нещата лесно. Тоест да знаят, че за да получат нещо, трябва малко повече да се потрудят. И тогава обаче да бъдат възнаградени и да изпитат голямото удоволствие от това, че правейки нещо, те достигат до едно удоволствие. Защото в по-голямата възраст вече, при първата трудност, която срещнат, те няма да продължат да се борят, а ще отидат и ще се напият, или ще отидат и ще пушат, или ще отидат и ще се наядат. А когато то от малко е научено да може да се бори с трудностите, но след това идва хубавото, постига го по някой път, не го постига, но изпитва удоволствието, преодолявайки всичките препятствия, в една по-късна възраст, във възрастта на пубертета, то няма да се оплаши и няма да търси тези заместители и патерици, които да го накарат да се чувства добре. А ако има някакъв проблем, ще продължи, ще вярва вече в себе си, че може, защото мама, тати са му казали браво, ето виждаш ли, ти като се потруди, успя да направиш това, ти го можеш. По този начин вие ще стимулирате в него тази увереност и няма да се избират лесните пътища за това да бъдем щастливи и да задоволяваме нашите потребности. Това е една превенция, която можете да почнете да правите сега, преди да стигнете до филмчета. Може даже да не ви се наложат филмчета. Слушам ви. Аз бих искала да попитам как може да се съчетае това нежелание на тази майка, която говори преди мен, да не дебнем децата и близките си и в същото време да знаем някакси да разберем дали употребяват такива нежелани Вижте какво. Не се притеснявайте да го първо да отговоря на този въпрос. Добре е да контролираме. Не да имаме свръхконтрол. Но някак си ни е много лесно да приемаме за истина това, което са ни казали и сякаш страхувайки се, че ако провериме, ще откриеме нещо, което не ни харесва, не проверяваме. Обратната страна е пък свръхконтрола, който означава недоверие и детето може да бъде обидено и засегнато. Тоест един съвсем нормален,
контрол и проверки. Аз се подписвам под това, което казвам, може да се прави. Тайни проверки предвид обаче или не? Както си го решите вече. Така. Тук нещо много важно е също да стимулирате детето да бъде честно още от малко. Защото ако много строго се наказва постъпката, то трябва да бъде стимулирана и възнаградена честността, да признае. И много пъти децата почват да крият и да лъжат, защото виждат нашата абсолютна неготовност да приемем правото им на грешки. И затова, ако бъде стимулирано едно такова поведение на откритост, ако това дете вижда, че се споделя вкъщи, че когато мама е направила глупост, си казва пред всички, ей, днеска сбърках, това и това направих. Когато татко е направил грешка, казва, знаете ли, сгреших, ама ще поправя. Защото иначе те започват да лъжат и да крият. И тогава вече трябва родителът да стане церква. Ако това дете не се страхува да каже, когато му е трудно, вероятността да лъжи изобщо, не само в случая за зависимостите, е много по-голяма. И исках да попитам също и какво е вашето мнение относно тези тестове, които се предлагат в аптеките за проверка за употреба на такива вещества след време. Те си имат срок. Да, но може ли да се разчита? Доколко може да се разчита? Да, може да се разчита. Но често пъти трябва да наблюдавате урината. Защото понякога в джоба имаме урина на чист. Понякога се носи в презерватив чужда урина, за да може тя да се тества. Изобретателността е на ниво. Но пък една кръвна проба вече по никакъв начин няма да излъжа, защото тя може да даде информация за месеци назад. Във военна болница има една лаборатория, която дава една много прецизна диагностика. Има ли място, където може да се занесе примерно някаква субстанция открита, ако бъде открита, за да се уверим дали това е това или не е това, за което се мисли? Полиция ще да, че може. До сега не съм чувала някой родител да е занесъл там нещо за проверка. Не знам. Може би има лаборатории, имам предвид не в наказателните институции, в тези помагащите от рода на... В някоя комуна? Клиники, болници, не зная. Аз наистина не зная. В Института по хигиена. Благодаря. Тук малко не стана дума за алкохолната зависимост, пък сме на българска територия. Доста често среща. Има господин с въпрос. Нямам въпроси, но всъщност искам първо да ви се представя. Аз съм просто един редови български пенсионер. Архитект съм и за мен не е без значение това, че вие сте в зала на Централния дом на архитект. Тук споменахте за много фактори, които влияят и на зависимостта, и на независимостта, за която напоследък също много се говори. Аз смятам, че хубаво беше, когато вие споменахте за влиянието на книги, на информация, защото ние сме в новото хилядолетие, което започва с информация. Богато, многостранно. Това са свои интернет и други, които обаче често се свеждат до една търговия, която служи и за добро и за зло, за съжаление. Може би такава ни е и цялата наука. С криво разбрания научно-технически прогрес лично. Той се насочи не толкова към знание и умения. Има прекрасни, гениални открития, наистина в нашата цивилизация.
отколкото към унищожение, към грабителство на природни ресурси, на душевността на хората, на всичко. В древните цивилизации това, в най-древните, Атлантида, Египет, науката, религията, морал, политика, управлението, културата, архитектурата, изкуствата и прочее са вървели ръка за ръка. Иначе Атланти, Египтяни и прочее нямаше да оцелеят при природни и космически апокалипсиси. А ние сме подготвили не само нашето унищожение, ами това на цялата природа едва ли. За този жокер, ние имахме една цяла лекция посветена на агресията миналия път, но подсказвате нещо, което действително пропуснахме да кажем. Любознателността. Благодаря за това. На баби, възрастни, ролята на родителите да възпитават повече любознателността в своите деца. Аз смятам, че това би ги привлекло много повече, отколкото навивките на приятели, приятелки, дай кафе, дай чашка, дай на... Така е, защото когато те имат ангажирано време, и то с интересни преживявания, особено ако е с изкуство, което винаги действа облагородяващо, ценностната система вече по друг начин се формира и вероятността изобщо да влезе някъде в живота му подобен тип преживяване е много малка. Затова е много важно да бъде записано на нещо това дете, но е добре да бъде неговото нещо. Благодаря ви за този жокер. И аз също на вас. Да. Нищо не казахме за цигарите. Да, и аз от тебе започнах малко да казвам и за алкохолната зависимост, на която по-подробно не се спряхме, пък немалко пациенти в момента има с такава. Принципно това е една илюзорна антистрес терапия, в кавички, защото е терапия, която разболява и която води до страшно много проблеми след това. Специално при алкохола той всъщност нищо не отнема, той не дава, а отнема задръжки и позволява понякога това по-спонтанно поведение, което липсва без неговата помощ. И в такива случаи там се работи, разбира се, пак има детоксикация на организма, след което чисто психологически се търси причината защо този човек пие, защото все по-малко се напива, какво компенсира с това. Колкото до цигарите, измъква тревожността. Има някои хора, които са изначално по-тревожна личност. Не всички сме с еднакъв емоционален статус. Някои хора, които са изначално генетически по-тревожни като личност, то при тях алкохола им действа като транквилизатор, той ги успокоява и тогава привикват към него и той им служи за спокойствие, за даване на спокойствие. Има и много други начини човек да намали тая тревожност, които вече са здравословни, а не патогенни. Същото нещо е и с цигарите, с никотина. Макар че има един детайл, който малко хора знаят, че не толкова субстанцията, никотина, носи успокоението, колкото дишането. Защото за да пушим, трябва да отворим диафрагмата. Всъщност трябва да се дръпне, да се вдиша. И отварянето на диафрагмата всъщност сваля напрежението, защото енергията се заземява, изтича през гръмоотвода, който ние представляваме. И затова, когато се пуши тази фалшива електронната цигара, или дори не цигара, а когато си държиш химикалката и така, и почнеш да дърпаш или от един молив, съвсем въображаемо, се постига успокоението заради дълбокото дишане, а не заради непременната нужда от субстанцията химическа. Така че, ако човек почне да диша дълбоко, ще се намали потребността от дишане. А другото вече е вредна навик. И
вътрешната нагласа и когато аз вярвам, защото всичко, в което вярвам е истинско. Или ако аз вярвам, че това ме успокоява, то ще ме успокоява. Дали аз повярвам, че тази химикалка ще ме успокоя, като пуша в нея, ще ме успокои тя. Или, например, какво е кафе без цигара? Нещо, което просто не може. Ами, добре. Няма повече въпроси. Ще единствено да си свършим на точното време и... Има ли още въпроси? Когато започват вече... Въпросът е кога се става зависим от алкохол. Когато вече пият сами, когато от все по-малко количество се напиват. Вече има и разни други признаци. Има тремор, ръцете треперят. Там един от тестовете, като им сложат така един лист пред дял и те така им правят. Ма най-добре да не чакаме. Но това вече е алкохолна зависимост. Аз, когато видях в DSM-4 какви са критериите за алкохолна зависимост, т.е. какви са количествата, които са допустими да се пият, аз прецених, че 90% от българския народ имаме проблем с употребата на алкохол, защото се говори за едни изключително малки количества на един много голям период от време. Тоест, смята се, че в рамките на 10 дни, примерно едно питие, една бира, едно питие имам предвид около 50 грама. Ние това го правим всеки ден. Но има една разлика между алкохолиците. При тях се пие твърд алкохол. И така наречените пиячи, които просто си обичат да се пият и там се почва с ракийката, после виното, после биричката. Но истински алкохолик пие твърдия алкохол. Все пак всички изследвания твърдят, че най-малко вреди виното. Дори има и позитиви. Вече концентрата е нещо, което носи само негативи. Ами, аз благодаря за това, че днес бяхме заедно. Следващата ни среща ще бъде през септември. На 7 септември. Темата тогава ще бъде партньорските отношения. Ще говорим за всички видове проблеми в двойките. Партньорски отношения има и между родител и дете. Не става дума само за мъж и жена, но разбира се, акцентът ще бъде на мъжко-женските. Кои са основните грешки в отношенията ни? Кое е типично мъжко, кое е типично женско? Какво се случва с нас напоследък? Защо жените станахме такива мъжки момичета, а мъжете стават все по-женствени? Пък ние протестираме срещу това, но то е нещо необходимо. След това, само припомням темите, 21 септември националния ни характер. Що мрънкаме, що сме последни, или първи всъщност по негативизъм. На 12 октомври детето ми учи в чужбина, всички свързани с това проблеми, пък и плюсове. На 16 ноември кризите изобщо и на 7 декември психичните причини за телесните симптоми. Мястото на тези лекции ще бъде доуточнено и то ще бъде публикувано отново на сайта на нашите спонсори от ActaStyle на www.actastyle.bg, където ще гледате видеото и на тази, и на предишните лекции. И още едно наше съобщение. Нашия институт по психотелесна терапия си набира 16-тия випуск специализанти от септември месец започва. Така че ако между вас има такива, които искат да бъдат бъдещи психотерапевти или имате познати или деца, които искат да бъдат такива, нека да влязат на нашия пък сайт на ibpt.eu. Това е Института по психотелесна терапия. Или търсете контакт с мене, фейсбуци, моя имейл, моя сайт и така нататък, или с доцент Салова. Благодарим отново и на спонсорите на ActaStyle и на вас. Добре, лято!